следващия ден Джимини чу стъпки и се спре. Джепето слезе превод лимицата, за да дъбър ши куклата. Внимателно нарисува изпушните вещи и усмихната уста. А сега да видим какво можеш. Извика Джепето, той изби фигурите на всички играчки и чрез собствените работницата. Негарите се пеят, а Пинокио цънтува. Фигаро се въртеше в краката на дървената кукла, Клео се изглеждаше доволен надолу. В един момент съсотниците започнаха да бият на време на късно е. Усмихна Джепето, време е за сън. Докато Джепето и приятелите му бяха спокойно на горния етаж, работницата се изпълни с яркотния светлина, Джимини чу нежен глас. Ти заслужаваш желанието ти да се сбъднат добричето, защото толкова що е на хората. И му само ясни на клас. Мозгът стъгна спящата фея. Тя се приближи до Пинокио и размаха въжетата си предица. Още в същи миг ръцете и краката на обикновеното човече започнаха и да разтрепват. То се вярваме. Ако бъдеш смел, честен и добър, един ден ще станеш истинско момиче от плът и кръв. Обеща на Пинокио. Штурица Джимини се спусна към малката кукла, разтвори чедърчета си като парашют. Мога да се движа, мога и да говоря, жив съм, засия от радо Пинокио. Синята фея се обърна към Джимини. Някой трябва да научи Пинокио да различава доброто от злото. Излишайки си неговата съвест, това ще бъде част на мен, отговори. Сторицата ти се поклони. Синята фея отново размаха вълшебната пръчица. Не забрави, Пинокио, че съвестът ти трябва винаги да те води. Каза тя и изчезна. Принцесата. Пинокио затънтува